Слушаш ли гласа на Бога? Нежно той на тебе бди. На тебе бди. На вратата вън очаква. Слушай, що говори ти. Колко нежно теб Исус зове. Исус зове. Ще ли да презреш ти той небе? Ти той небе. Отвори ти своите двери, в теб Исус да се засели. Мир душа ще имаш ти, само там при спаса си. Любовта му ти си чувствал, как зове те, брате мой. О, брате мой. Дишаш ти чрез него само, своя мир ти дава той. Колко нежно теб Исус зове. Исус зове. Ще ли да презреш ти той небе? Ти той небе. Отвори ти своите двери, в теб Исус да се засели. Мир душа ще имаш ти, само там при спаса си. Нищо, че сега си паднал, застани пак пред Христа. Ти пред Христа. Може би си се подхлъснал, той издига от греха. Колко нежно теб Исус зове. Исус зове. Ще ли да презреш ти той небе? Ти той небе. Отвори ти своите двери, в теб Исус да се засели. Мир душа ще имаш ти, само там при спаса си. Колко пъти ти си падал, но си идвал при Христа. Ти при Христа. Той тогас ти е прощавал и дарявал радостта. Колко нежно теб Исус зове. Исус зове. Ще ли да презреш ти той небе? Ти той небе. Отвори ти своите двери, в теб Исус да се засели. Мир душа ще имаш ти, само там при спаса си.